Здравейте, хора! Отново се включвам по повод опитите на продажниците да съсипат нашата енергетика. С това видео, като искам да призова всички, които го гледат съвсем сериозно, а, да се замислят наистина, защото това нещо, ако го направят, ще ни съсипат, ще ни заробят. И то не само нас, ами бъдещето поколение, защото на мен ми пука малко или много. А, просто трябва да се дигнем, ако трябва, ще оставим всичко, което имаме като ангажименти и ще се дигнем навсякъде по всички градове и села, по магистрали. Наистина това нещо трябва да го спреме. Защото тия нещастници искат да съсипат една индустрия, която е от години, от много години, през цялото време съществува по времето на соца, по времето на така наречения преход до днешен. Искат просто да го сипат, да вземат един преди да откраднат и след това след тях е потоп. Просто, как да ви кажа, значи златото, арманията му, така никой не се интересува от него и каквото и да се прави, не може да се дигнем да си го върнем, а макар че това е злато, което си ни принадлежи, но енергетиката, ако ни съсипат, това нещо, тия продажници, те са за затвори за съд. Няма такъв преход справедлив, това са пълни глупости, това е пълна измама за милиарди, които искат да ни съсипат. Много от вас, които са в част с нещата, знаят за какво стана въпрос. Така че наистина това нещо трябва да си го запазим. Мога да е всичко, но това нещо е изключително важно и призвавам всеки един от вас да не вярва на продажните платени медии, марионетки, говорещи глави, жалки, продажни. Абсолютно всички, 99% от тези медии са продажни. И да се замислиме наистина върху нашата енергетика, да си запазиме АТЕЦ Марица изток и останалите АТЕЦове, които ни дават енергийна независимост и достъпен ток. Защото след това, ако не ви е ясно, тока ще стане изключително скъп. Има вероятно да има и режим на тока, така че се замислете за това нещо и ако е необходимо, ще се излиза и по улиците. Това е истината и то с дни и часове, ако трябва ще се мръзне, ако трябва каквото ще е, но тия трябва да разберат, че това няма как да се случи. Тия Есен Василев, всичките тия кукли на конци продажници, това са много жалки, мръсни слуги, просто се отвръщавам от тях, но не трябва да им позволяваме това да го правят и трябва да си запазим енергетиката. Това исках да ви кажа и бъдете здрави!